2015 година се наложи отстраняването на моите надбъбречни жлези и в следствие на това, когато имам грип или даден вирус, се получават тези адренални кризи. Техните симптоми са сътовъртеж, гадене, дори повръщане, отпадналост и да, в най-лошия случай припадъци. Адреналната криза е тежко и остро настъпващо състояние, което може да се срещне при много заболявания, характерни както за възрастни, така и за деца. Тя винаги е свързана с недостиг или пълен дефицит от най-важните надбъбречни хормони, които поддържат тонуса на съдовата система, алдостерон и глюкокортикоидите, които се грижат за водния баланс и за нарушенията в имунитета в организма, поради което, независимо каква е нейната етиология, откъде произлиза, адреналната криза има винаги една и съща картина. И тя е на сравнително остро настъпило неразположение, с отпуснатост, световъртеж, често повръщане. Би могло да има отслабване и повишен апетит за сол в предходните дни. И винаги води до една прострация, отпуснатост, която много често, ако не е известно заболяването, трудно се оценява. Когато получим такава адренална криза, веднага трябва да постъпим в бърза помощ, за да не се влее съответната доза хидрокортизон, но няма такъв в България и затова се използва Орбазон. Адреналната криза е едно от най-спешните състояния в спешната медицина. Тя е обратима, но за да бъде обратима, трябва да има навременни действия и то с правилните медикаменти, а не да се третира като различен вид шоково състояние. Тоест, ако се направят правилните медикаменти в точните дози според възрастта и килограмите на пациента и се съобразят с връзката с адренална недостатъчност, пациента има много високи шансове да оцелее. Но ако се забавим с диагностиката, заведем пациента не на точното място, при което да попадне при специалисти, които да се погрижат за него, той може да бъде застрашен. Тъй като адреналната криза се преодолява лесно при вземане на съответните мерки, а те са вливане на физиологичен разтвор и поставяне на хидрокортизон инжекция, направено е така в целия свят, че пациентите да разполагат с тази инжекция, разпознавайки симптомите, и особено ако те са силно изразени, да могат да я поставят във всякакви условия, без да губят време за изчакване, да кажем, пред претоварения спешен кабинет в здравно заведение или на опашка пред личния си лекар или бързата помощ, която понякога не може да достигне на време. За да се случва правилно всичко, към центровете по редки болести има организирана служба, сервис, при който пациентите са снабдени с листовки и карти, които да им напомнят какво да правят при адренална криза, но също така и да ги показват на своите лечители, както и има готова информация в няколко слайда за лекарите, за да си припомнят как протича и при кои заболявания се среща адреналната криза. Тези материали са достъпни на сайта на Света Марина за абсолютно цялата страна на български език и всички пациенти би трябвало да ги имат в себе си, за да може и близък да им помогне, ако те не са в състояние. В условия на спешност ние работим с дефицит на време и информация. И за нас е изключително важно, ако можем да разберем причината, която е довела до това състояние на хипотония, хипогликемия и липса и нарушения в съзнанието. Когато ние видим пациент, който има гривна, на която пише адренална недостатъчност, или намерим колена, на което да пише, че този пациент е със заболяване, което може да доведе до адренална недостатъчност, започваме да мислим по съвсем друг начин за действията, които трябва да предприемем при това шоково състояние, в което го заварваме. Започваме да мислим в друга посока. Още по-добре, ако намерим тази карта, наречена важна медицинска информация,
която е два вида. Едната е за възрастни, където са оказани дозите кортикостероиди, които е показано да се направят и започването на вливания с физиологични разтвори. А другата карта е за деца, където според възрастта на детето е оказано какви дози метилпреднизолон или хидрокортизон да се направят. Това е изключително полезно в нашата практика, защото в спешната помощ работят не само лекари, работят и специалисти по здравни грижи, работят вече и парамедици. И това ще е една много ценна информация за тях, за бързи и адекватни действия. Освен това, когато имаме информация, че този пациент има заболяване, което може да доведе до адренална недостатъчност, ще бъде закаран в болница, в която има съответните специалисти ендокринолози, които да могат да му помогнат, а не в болница, в която, примерно, да няма ендокринолог, с което ще забавим диагностиката и лечението му по-нататък. Това е селокортев. Представлява 100 мг в 2 мл ампула или още хидрокортизон. Дозата за възрастни е целият флакон 100 мг, а вече за деца дозата се изчислява на база килограми и е назначение от лекар. В опаковката има подробна листовка, на която е обяснено всичко. Тук горе се намира разтворителя и трябва да се натисне силно, за да се съчетаят двете части. След което трябва хубаво да разклатим и тук има една жълта тапичка. Тя се маха, почистваме с спирт и аспирираме с иглата и спринцовката. Медикаментът трябва да се постави мускулно. Веднага след поставянето състоянието на пациента се подобрява. Въпреки че има опасност да се получат такива адренални кризи, начинът на живот е съвсем нормален и няма от какво да се страхуваме, понеже те са напълно лечими и може лесно да се справим с тях, стига да знаем как.